Така, ето го. Белчо показва и той гледката. Това корабче как се е килнало. Оле, страхотен бял пясък има. Страхотен бял пясък има. Невероятна гледка, невероятен плаж. Много е красиво. Много широка плажна ивица, Анаско. Много е добре. И сега да се насоча да видя хотела назад. Ето го хотела. После отблизо ще видим и басейнчето. И ето ги тези бунгалцата. Какво играят на това игрище? Волейбол. Невероятно. Можеш да си седнеш, си гледаш моренцето със старото корабче. Много е приятно.